Не знам колко от вас са били на такива срещи преди на клуба, но общото между тях е, че самите презентации, както и хората, които участват в Клуб Спри и помисли, никога не са така, как да кажа, това, което сме свикнали да виждаме извън тази общност, т.е. не са толкова официални. Целта ни е не само да научаваме нови неща, да обменяме информация, но и да се забавляваме. Поне на мен това винаги ми е било така приоритет. Самото понятие за визуализацията не е много ново, но не е много старо. Поне в съвременната му трактовка. Счита се, че така родоначалник на тази школа за визуализиране на мечтите, на целите ни е Уолас Лотос, който виждате кога е живял. Между другото, той написва тази книга "Науката да бъдем богати", да станем богати. И написва 1910 година, само година преди смъртта си. Но тази книга става нещо като Библия за поколения наред, включително за Наполеон Хил и за авторката на филма "Тайната". Голяма част от идеите на филма "Тайната" се базират точно на тази книга. А самия той, тази идея за визуализацията до някъде, до голяма степен по-скоро е взаимство от тези източни практики на медитация, които са свързани с визуализация. Може би не всички го прилагат, не може би, със сигурност не всички го прилагат еднакво. И то е така лесно забележимо, най-отличително при хората на изкуството. И общо казано при творците. Между другото, Микеланджело, мисля, че точно беше казал това, като са го питали по повод на неговите скулптури как прави такива прекрасни неща. Той казал ми: много е лесно, взимаш един блок мрамор и махаш излишно. И реално процеса на създаване на една такава статуя е точно такъв. Взимаш един блок мрамор и махаш излишното. Не всеки би могъл да го махне по толкова добър начин, но и не всеки може да види в такъв блок мрамор какво се крие. Никой не тръгва да прави нещо и така постепенно да го оформи, той го е видял преди да го направи. Не знам дали познавате този човек на снимката, аз до тази нощ не го познавах също, не че сме имали нещо общо. Казва се Натан Шерански, сега е известен най-вече с това име. Бил е известен израелски политик, бил е най-различни постове в различни правителства, министър, замминистър, но той всъщност е роден в Украйна под името Анатолий Борисович Шерански, и то по времето, когато Украйна е била Съветска република. За негово нещастие, тъй като поради ред причини по времето на съветския режим той прекарал 9 години в затвора, голяма част от които в единична килия. Но буквално изолиран от света. Между другото, Джек Лондон има една такава прекрасна книга, Star Rover е в оригинал. "Скитникът между звездите", някога излезе от библиотека Галактика. За един затворник, той не само че е в единична килия, ми през по-голямата част го връзват в тези усмирителни ризи. Да. И той няма нищо друго какво да прави, освен буквално да си затвори очите и да живее някакъв измислен живот, да визуализира, и цялата книга всъщност са неговите пътувания, така прекрасна книга, между другото, както повечето на Джек Лондон. Та същото е направил и Анатолий Борисович. За тези 9 години, по-голямата част, които е прекарал в единичната килия, може да следите какво е правил той? Трудно. Играл е шах. Играл е шах на ум. Визуализирал, че играе шах, като преди да влезе в затвора, нали, знал е правилата, но не е разбирал много от шах. И дори се е шегувал със своите надзиратели, че така може един ден да стане световен шампион. През 1996 година той побеждава Гари Каспаров. И един от малкото хора, между другото, има в Википедия списък на хората, които са побеждавали Гари Каспаров на шах. Не е много дълъг. Човека на снимката сигурно 2-3 души ще го разпознаят, защото са идвали на едни други мои лекции, но иначе
е толкова неизвестен, че когато списание Incorporated го публикува на корицата, заглавието... Майкъл Джордан. В дясно. Списание Incorporated го публикува на първа страница и го заглавява статията за него "Милиардерът, който никой не познава". Неговото име е Бил Бартман. Този милиардер, първо той е тръгнал от нулата буквално. Първият човек от 5 поколения Бартмани, който е завършил гимназия. След това е първата цел, която си поставя, понеже бил най-слабичкият в квартала, всички го били, е израствал доста така бандитски квартал. Първата му цел е била да стане tough guy, да стане як. Постигнал е сравнително бързо, след това става шампион на щатите по тайквондо и почта няколко такива бойни спорта беше, но това не му стигнал, той решил, че трябва да стане и smart guy, умник, и тогава се считали, че адвокатите били такива умници, той решил, че трябва да стане адвокат. Късали се го няколко пъти и тя историята много дълга, да не ви обяснявам какви комбинации е измислил. В крайна сметка е влязъл почти по втория начин, там втора класация, но е успял да стане адвокат, след това решава да стане неприлично богат. Това е много такива интересни курсове за постигане на целите. И там казва, че целите трябва да са конкретни, не просто да стана богат. Той е решил, че за него неприлично богат е да е в списъка най-богати 400 американци на списание Fortune. И не искал да е на първо място, просто да е в класацията. И погледнал кой е на 400-то място, колко пари има той. И целта му била да го измести от тази позиция, като има толкова пари, поне с $1 повече. Нали? Като малка подробност е, че тогава е бил с около $1 милион дълг, с минус 1 милион. Целта е била 460, не знам колко си милиона. Той си поставил за цел да го постигне за 5 години. И както казва в самото видео, много ми се иска да ви кажа, че успях да го направя за 5 години, но не успях, за 5 години и половина беше. Аз за него мога да ви говоря с часове, но тук конкретната история е, че освен многото неща, които е правил, той е бил собственик на един от най-известните баскетболни отбори. Предполагам, че знаеш кой е отбора. Чикаго Булс. И една от звездите на този отбор, която е една от най-големите звезди на баскетбола, Майкъл Джордан. Има една много интересна случка. Преди финала той си говорил с Майкъл Джордан в залата там за тренировки на тема книгата, която пише. И споменал, че там има точно глава за визуализацията, нали, да видиш нещата преди да си ги постигнал. По което Майкъл Джордан му каза: да, знам. Как знаеш, аз сега я пише тая книга, нали? Там става въпрос за такива неща, да ти и си баскетболист, какво знаеш? Да, бе, знам. Вика, аз точно това правя, преди да вкарам кош, аз си го представям как го вкарам и то съм толкова добър, че дори мога с затворени очи да вкарам кош. Той: да, бе, да. При което Майкъл Джордан му демонстрира. Гледаме в очите, нали? Сега затваря си очите, взима топката и вкарва кош. Шашнал се е Бил Бартман, разбира се. Вечерта, по време на матча, значи 4 минути преди края, Чикаго Булс изостава с 4 точки. 1 минута преди края. Дават наказателен удар на Майкъл Джордан. Нали, положението е, че буквално ако вкара печели, ако изпусне, губят. Когато той взима топката, нали, приготвя се да бие този наказателен удар, поглежда към Бил Бартман и му намига. Когато Бил Бартман разказва: в този момент аз разбрах какво ще се случи и изтръпнах, защото вика, аз съм водил 200 милиона в този отбор, а той идиот сега ще бие с затворени очи и ще рискува да загуби финала. Останалата история, както се казва, и това хвърляне на Майкъл Джордан с затворени очи, до ден днешен, макар че не знам, може би едно 15 години са минали тогава, до ден днешен е най-излъчвания спортен епизод по ESPN. Този African American, знаете ли как се казва? Преди буквално миналия понеделник Америка празнуваше един от националните си празници, именно деня на Мартин Лутер Кинг. 60, пак ще излъжа за годината, и 5-та или 6-та, той произнася една знаменита реч: аз имам една мечта. И
около 40 години по-късно мечтата му се сбъдва. Ако тогава някой беше казал на който да е американец и на който да е друг човек, че 44-тия президент на САЩ ще бъде негър, най-малкото щяха да му се смеят. Наистина не всички го правят. Една голяма част от хората не визуализират никакви мечти по простата причина, че те нямат такива. Те са точно като зомбитата на картинката или по-скоро като някакви заспали същества, може би матрицата е най-хубавия пример в това отношение, които живеят в един измислен свят и просто се движат по течението. Има една категория хора, които почти винаги го правят неправилно в едно специално отношение. Родителите са хората, които винаги визуализират най-лошото за децата си. Има едно много интересно изследване, че децата, когато са много малки, те до известна степен, и пак казвам, това са научни факти, не е сектантска информация, до известна степен може да се каже, че владеят телепатията. Те могат да ни четат мислите точно като картина. И когато приемете примерно, че една майка на гости е приятелката и пият си кафенцето и си говорят и там из стаята парпори едно 3-годишно или 2-годишно клапе. И в този момент тя го вижда как иззема една ваза, най-скъпата ваза от мама. Познайте какво вижда тя в този момент. Тя вижда как той я спуска и в момента, в който викне не, детето се обръща и то в този момент, и това е доказано наистина, че вижда картината, която тя проектира. И той мисли, мама, значи иска да тресне вазата в пода и прави точно това. Той не разбира, че тая картина е нещо, което не се е случило, той го разбира като директна заповед. Пляс вазата, нали? И както се казва в тайната, Your wish is my command. И понеже аз ви обещах, освен сектантска информация и 5 практични съвета, първият практичен съвет е относно визуализацията. Бъдете визионери, а не врачки. Вторият ми практичен съвет е мечтайте на едро и не позволявайте на никой и на нищо да ви лиши от тези мечти. Който е гледал филма Таймата, сигурно си спомня изследването на Денис Уейтли с олимпийски отбор на щатите. Накратко това, което те са правили, записвали са физическите параметри на спортист при тренировка, когато бяга примерно на другите дейности. И след това са карали същата група спортисти да седнат на едно столче, да се отпуснат, слагали са им там датчици и разни други такива неща и да си представят, че правят същото нещо. И за огромно очудване на учените се оказало, че техните мускули извършват същите контракции, както при реалния спорт. Че мислите, само визуализирането наистина е до толкова реално, че тялото си мисли, че прави и дори извършва същите съкращавания на мускулите. Като аз така много време се опитвах да тренирам фитнес, нали, да ходя на фитнес. И чак после прочетох, че нещата трябва да се правят заедно, нали? И да тренирате, и да визуализирате. Само едното не става. И сигурно знаете това за Vision Board. Табло, на което да си слагате някакви изрезки, както беше първата история с BMW-то на огледалото. Като хора, които предполагам почти всички тук сме такива, най-често гледаме това нещо. Монитора пред нас по няколко часа на ден. Аз реших да си направя вместо Vision Board някакво табло на стената, да си направя един wallpaper на екрана, един тапет с това, което си бях поставил за цел да визуализирам. Малко преди това в това ходене до Орландо, преди това ходех до Ню Йорк, в един магазин на Apple, вече ви казах, че Стив Джобс ми е идол от години. Влизайки в магазин на Apple, влизах като в храм и там за първи път пипнах iPhone. И реших, че това нещо трябва да го имам. Тогава iPhone в България официално нямаше. Неофициално се внасяха на черно на цени от 1600 лева. Това наистина ще ми струва брака, ако си бях купил.
такъв телефон и аз реших да пробвам дали пък това с визуализацията наистина толкова бачка. Сложих си точно този между другото wallpaper и си го гледах, не знам по колко часа на ден, защото постоянно на компютъра съм поне 10 на 12 часа на ден. Това беше някъде към, може би, септември миналата година, по-миналата вече сме 10, значи по-миналата. В началото на декември ми се обади един приятел, мой съученик, с който не сме се виждали от 10 години, беше заминал до Щатите. Каза ми, че си идва. Между другото, ще донесе един iPhone на старо само за 400 лева, искаш ли? To make a long story short. Така че наистина действа. Това, което се случи след историята с iPhone-а, убедих се, че действа, веднага на компютъра ми беше сложена една кола. Но човек, представете си, значи, точно това, което на картинката, една огромна сладкарница и в нея пускате едно хлапе. Казва, искам това. След малко, не, искам другото. Нали? Горе-долу това се случи и с мене. Нали? Първо беше колата, след 2 седмици реших, не искам кола, искам пътуване до Хавайте, бяха едни палми с едни брегове. После една манекенка, няма да й казвам името, и така нататък, аз си сменях wallpaper-ите през седмица. Ти объркваш, що ти помагаш. Точно това е идеята, че нали, има една такава песен на Queen, искам всичко и го искам сега, и с визуализацията нещата не работят точно по този начин. Затова третия ми съвет е, сбъдвайте си мечтите една по една. Визуализирайте не много неща на куп, защото така силата, която ви помага, не знам как точно се нарича, вселената, която ви помага да си сбъднете мечтите, които визуализирате, малко ще се обърка. Визуализацията е наистина първата стъпка, без която не може, но ако само стоите на визуализация, ще ви кажат, че сте малко тралала. Така че съвет номер 4 е, бъдете действащи визионери. Ако сте като този визионер, който само си мечтае как ще стане голям спортист, няма да стане. Последният ми съвет може да ви се стори малко шокиращ, но той може би и най-ценният от 5-те. Ако сте запознати с една книга 7-те принципа на високоефективните хора, която е страхотна между другото, там има един такъв съвет, започнете с края. Да си представите собственото си погребение. Ако си представите собственото си погребение и как хората говорят за вас, т.е. какво бихте искали те да кажат за вас, нали? Еди кой си беше много добър баща, много добър син, много добър съпруг или съпруга, много добър началник, колега и така нататък. Всичко това да си го представите по начина, по който бихте искали да се случи. Никой не иска да умира, но рано или късно това ще се случи. И целта на това упражнение не да ви оплаши от смъртта, макар че тя е реална, а просто да имате така пътеводната светлина, пътеводната звезда, как да живеете живота си, така че един ден тези хора наистина да говорят това за вас и то да бъде истина. А не да го казват от куртоазия, не да лъжат или пък въобще да не го кажат, защото въобще не сте били такъв човек. Казах ви в началото, че искам да го приемете с необходимата доза чувство за хумор, но ако се замислим, всичко, което става около нас, наистина е една приложна магия. Само си спомнете, поне тези, които са така над 30 години, спомнете си преди 10 години, дали имахме мобилни телефони и много други неща, които сега приемаме като даденост. Тогава, ако някой ни беше казал, че се случат, щяхме да ги приемем за някаква измишльотина, магия дори. А сега аз не мога да излеза без телефона си, нали? Се чувствам бездрехи, ако съм си забрал телефона. И много други неща, всичките тези неща, не само физически предмети, дори това ето казах примера с президента на САЩ. Тези неща, които на нас ни се струват магия, за някои са били в един етап, поне оттам са тръгнали, като една мечта, като една визуализация, като една картина, като една фантазия.